Послание към Римляните, глава 6, стих 1. Тогава какво? Да кажем ли, нека останем в греха, за да се умножи благодата? Да не бъде. Ние, които сме умрели спрямо греха, как ще живеем вече за него? Или не знаете, че всички ние, които се кръстихме да участваме в Исус Христос, кръстихме се да участваме в смъртта му? Затова чрез кръщението ние се погребахме с него да участваме в смърт, така че както Христос бе възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Защото, ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение, подобно на Неговото. Като знаем това, че нашето старо естество беше разпънато с Него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. Може да седнете, мили братя и сестри. Глава 5 на Римляни ни описва величието на нашето спасение, като се набляга на величието на нашия Спасител. Спомнете си, там ни се даваше едно уверение за великата Божия любов. Ако Бог, когато аз съм бил Негов противник, е показал такава любов към мене, че е дал Сина си да умре за мене и за тебе, колко повече сега ме обича, когато съм Негово дете. Тоест, ние не трябва да имаме никакво съмнение относно Божията вярност към нас. В нашата връзка с Бог, мили брати и сестри, на Бог може на 1 000 000% да се разчита. Това е много важно да го осъзнаем. По отношение на взаимоотношението ни с Бога, пак го повтарям, на Бог може изцяло да се разчита. Той е верен, той е праведен. И това бяха лесните работи, говорейки за величието на нашето спасение, за това, че както чрез Адам дойде голям ужас за човешката раса, чрез Христос пък спасението е много повече от ужаса и много по-велико. И това, как да кажа, бяха плитките неща. Не знам, когато сте били на море последно, сега има едно такова разделение на примерно 50-60 метра от плажа, има и ни шамандури. Един вид до тия шамандури е, що годе е безопасно, спокойно, може нали, да се пличкаш, да плуваш. Обаче от тия шамандури нататък става дълбокото. Става истинското море, както се казва. Книгата Евреи е построена по този начин. 6, 7 и 8 глава вече минаваме шамандурите. Вече отиваме в дълбочината на истинската връзка с Бога. И въпросът, който ще се опитаме тая вечер да дадем отговор, е защо християнина е по-различен? Защо той е по-различен от всичко друго? И ще започнем дори с един риторичен въпрос. Обърнете внимание, апостол Павел казва, какво тогава? Да кажем ли, нека останем в греха, за да се умножи благодата? Явно имало начин на мислене, който е казвал, Бог е верен, Бог е праведен, Той прави цялото ми спасение от А до Я, аз нищо не правя, аз просто се отпускам и приемам този подарък на Неговата прошка. И в някои хора, чието сърце не е било променено, е идвало мисълта, ха, че аз мога да живея както си искам. Той Бог е верен, Той Бог ще ми прощава, аз мога като слон, а Бог след това като пчеличка, ще чисти се мене, ще ми помага и ще ми прощава. И явно имало такъв начин на мислене. По времето на апостол Павел имало една философия, която се казва хедонизъм. Не знам дали сте я чували, но при нея основното е, че щом те кара да се чувстваш добре, значи е добре и можеш да го правиш. Независимо дали нараняваш хора или дали изобщо е добре. В днешно време хедонизма сред християните го има от рода на щом го чувстваш в сърцето си, правиш го. Въобще не се интересуваш какво казва Божието Слово, въобще не се интересуваш Божии хора, които са стабилни във вярата, да поискаш съвет от тях и тия неща. Важното е каквото почувстваш в сърцето си. И като казвам християнски хедонизъм, това не е хубаво нещо в този случай. Християнин е човек, който се покланя на Господа. Християнин е човек, който живее по Божия начин. След малко ще навлезем в дълбочината на тези думи. Това, върху което ще говорим, е една тема, която е много важна за всеки един от нас.
освещението. Това е процес, в който дадено нещо започва да бъде преобразявано, за да може да бъде използвано за свята цел от Господа. В Стария Завет, ако си спомняте, в храма имаше определени прибори, които бяха там. Те бяха наречени осветени. Защо осветени? Защото бяха използвани само за служба в храма. Божието Слово, тия стихове и нататък ще ни каже, че ти и аз сме купени с цена. Ние сме изкупени. И процеса на нашето изкупление, процеса на нашето освобождение се нарича новорождение. Означава, също се използва роден отгоре, говори за роден от Бога. Т.е. нещо в нашето естество наистина е променено. И това е процеса на освещение. Процес, в който от една страна Бог чрез Святия Дух те прави съобразен с Господ Исус Христос и от друга страна изчиства, ошлайфа характера ти, за да можеш да бъдеш достоен за Божия служба. Първосолнци апостол Павел казва, защото Бог не ни е призовал за нечистота, а за святост. Значи виждаме и контраста, който е. Кое е противното на святостта? Нечистотата. И тук е важно да обърне внимание. Когато чуете да казват свети, еди кой си, свети, еди кой си, това са човешки неща. В Библията всички ние сме свети. Защо? Защото сме отделени и защото Божия Святи Дух работи в сърцето на всеки един християнин не да е нечист, а да бъде чист, да бъде свят и да бъде осветен. Еврей 12 глава казва, търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Бога. Което означава, че ти и аз не можем да спрем с нашата вяра в глава 5. Че имаме велик Спасител, който ни носи мир, който ни носи надежда, който ни носи да няма срам в нашия живот и тия неща, че неговото спасение е много по-велико от греха, който Адам е направил, ние не можем да спрем до там. Всичко това, което Бог прави, ние вие знаете, Бог не оставя магарето си в кълта. Бог го изважда, Бог го изчиста и от магаря го прави нещо невероятно за своя полза, за своя благодат. Та, има едно освещение, едно дело на Божия Святи Дух в тебе и в мене, без което никой няма да види Бога. Не можеш да спреш на глава 5. Трябва да продължиш 6, 7, 8 и 9. И това е второто нещо, за което ще говорим. Спомняте се, зададахме въпроса, защо християнина е толкова различен от всичко друго, което е наоколо? Освещението. Ти си спасен, ти си отделен за свята служба. И Господ, поради голямата си милост, започва да работи в твоя живот. Като прави няколко неща. Първото е, задълбава връзката ти с Господа. Изведнъж Господ става чуден за тебе. Преди е Бог високо, цар далеко, изведнъж ти не можеш да станеш без Него. Не можеш да легнеш без да мислиш за Него. Защо? Защото Той вече е една огромна реалност в твоя живот. Второто при освещението е, казахме, ошлайфване на характера. Нали знаете, един диамант, като се извади от рудата, от мината, той е един камък, бял камък или минерал. Но за да стане това бижу, което го носят хората и то е прекрасно, трябва много шлайфане с много корави инструменти. Много неща трябва да паднат, за да стане това скъпоценно нещо. Това е процеса в тебе и в мене. Ние сме скъпоценни в Божиите очи. Може да сме като камъни, но Бог, когато ни взима, Той ни взима с идеята да направи от нас едно бижу, което да е за Негова слава и за Негова за Негова благодат. И значи трите неща са. Първото е променя връзката ни с Бог, след това променя характера ни и третото е, когато ти е променена връзката с Бог и характера, ти започваш да ставаш благоухание за хората около тебе. И това е двояко благоухание. На тоя, който отхвърля твоето послание, ти си благоухание за смърт, защото отхвърляйки това дело, няма да дойде спасение върху тях, но за други ти си едно благоухание, което докарва вечен живот. Та, ти и аз, Божиите хора, ставаме велики заради Исус Христос
и делото на Святия Дух в нас, делото на освещението. Някой ще каже, ама какво трябва да стане ние, да няма да ставаме като някакви супермени. Искам да ви прочита какво Бог иска да изгради във всеки един от нас. Казва се плодът на духа. По-прекрасно от това нещо няма. Плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. Това е, което Бог иска да изгради в нас. Не да сме най-мускулистите, най-красивите, най-слабите, най-здравите и най-тия неща. Той иска да изгради в нас характера на Исус Христос. За да можем ние да бъдем съобразни на Него във всяка една част. И той започва. Християнина не може да мисли по този начин. А, щом Бог е благодат и щом Той прощава всичко, аз много-много няма нужда да внимавам дали греша или не греша. Аз мога да си живея както си искам, пък той Бог ще идва и ще помага. И Павел казва, ма такъв начин на живот ли искате да живеем? Вижте как продължава втори стих. Да не бъде. Не може да живеем по този начин. Ние, които сме умрели спрямо греха, как ще живеем вече за Него? И тук има една страхотна фраза, която всеки един от нас трябва да вникнем в нея, мили братя и сестри. Ние сме умрели спрямо греха. Аз съм чувал моменти, тъжни истории, когато в семейство, които не са християни, детето или едно от децата повярва и родителите или цялата рода изведнъж казват, той е умрял за нас. Какво означава това? Семейството не иска да има никаква връзка с него, нали така? Апостол Павел използва също. Нашата връзка с греха е ние сме умрели за греха. Ние имаме друг купнеж. Ние имаме нещо различно в нас. Това, което сме го харесвали преди, вече не го харесваме. Има някаква промяна. Това, с което сме се хвалили преди, сега не е срам. Защото е било срамно дело. Това нещо, което в началото сме мислили, че е глупост, да ходя на църква, да чета Библия, да обръщам другата буза и тия работи, сега ние намираме наслада в него. Защо? Защото има някаква промяна. Ти си новороден. Има някаква огромна промяна, която се нарича умрял спрямо греха. Не може вече да живеем за греха. Християнина е човек, който живее единствено и само за Бога в живота си. Не, че няма грях. Да не вземе някой да се помисли, че от тук нататък ние ще сме абсолютно безпогрешни. Но 12 стих по-нататък той ще каже, грехът да не ви владее вече. Да не стоиш постоянно и да чакаш къде да сгреша и какво да направя. Християнина няма апетит към греха. Когато знаеш, че нещо е грешно и дори в миналото да ти е носило полза и изгода, може да не ти е било приятно, но да ти е носило полза и изгода, сега ти знаеш, че не е правилно, не е добро нещо. Защо? Защото си умрял за греха. Вече за тебе това нещо не е важно. И може би примера, който аз най-добре си обяснявам тази ситуация, е момента, в който гасеницата става пеперуда. Това е процеса на твоето и на моето освещаване. Господ иска тебе и мене един, образно казано, червей, да ни превърне в това прекрасно нещо, което може да лети, което може да от цвят на цвят пеперудата. И въпросът, който трябва да зададеме, пеперудата може да се върне обратно към гасеничната, към началото. Не може. Нали? Защо? Не е естествено. Не е естествено за нея. Виждали сте някога пеперуда, която вече се е станала пеперуда, и да се връща обратно при гасениците и да живее с гасениците? Няма. Защо? Не е естествено. Апостол Павел казва, не може ти като новоповярвал християнин, в който живее Божия дух, в който имаш Божията сила, да се върнеш обратно към живота на
червей, ари така да използваме тая фраза, да се върнеш обратно към нисшия живот, в който си бил слуга на греха и да живееш по страстите на греха. Не, ти вече си умрял за греха, както тая гасеница е умряла, тази пеперуда е умряла вече за живота на гасеница. Тя вече започва да живее като пеперуда. Тя не може да се върне по никакъв начин. Гасеницата е мъртва за живота на пеперуда и пеперудата е мъртва за живота на гасеница. Като стигнем 8 глава на Римляни, там той ще каже: не може да вършиш грях и да си воден от Божия дух. Но може да не грешиш и да си воден от Божия дух. Та въпроса, който трябва да зададем, може ли християнин да се върне към стария си начин на живот? Може ли пеперудата да се върне към гасеницата? Изобщо няма да му е приятно. Защо? Защото той е вкусил от благодата. Той е вкусил от Божията сила. Няма да има наслада. Ще има чувство за вина, ще има безпокойство, ще има приперни, ще има злоба. Християнина е мъртъв за греха, казва апостол Павел, умрели спрямо греха, защото е с променено естество. Той е коренно различен. Кое е това естество? Божието естество. Евангелието на Йоанна 1 глава казва: не родените по плът, а родени от Бога. Ти и аз вече сме родени от Бога. Много е важно да обърнем внимание, когато Божието Слово говори за връзката ни с Бог. Християнството не е изпълняване на някакви ритуали, на някакви правила, на някакъв религиозен код, който трябва да се следва, за да можем да бъдем истински и това. Християнството е човек, който е умрял за греха и живее за Бога. В него живее животът на Христос. Всичко друго, което правим, е следствие от това, че ние сме умрели за греха и живеем за Бога. Каквото и да е друго нещо. Апостол Павел го казва много просто. Сарасмнах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос живее в мене. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Павел казва: живота, който сега живее, не го живея аз. Христос го живее в мене. Той ме е възлюбил, той ме е предал. Това означава ли, че повече аз няма да греша? Не. Но греха няма да ме владее. Ако сме, примерно, ако сме сприхави хора, палим на четвърт оборот, чрез делото на Святия Дух ще започнем да ставаме по-спокойни. Защо? Защото Божието естество превзема нашето човешко естество и ставаме повече и повече приличащи на Христос. Плода на духа – любов, благост, кротост, смирение, себеобоздание и тези неща. В следващите стихове апостол Павел ще покаже защо сме толкова различни. Значи първото е, ако някой каже: ма той Бог е любов, нека да живеем както си искаме, той ще прости, неговата благодат е голяма. Павел казва: не, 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 такъв начин на мислене не е християнски. Истинският християнин се счита за умрял за греха. Той апетит към греха няма. Той живее единствено и само за Бога. И стих 3 обяснява: или не знаете, което е риторичен въпрос, че всички ние, които се кръстихме в Исус Христос, кръстихме се в смъртта му. Втора важна фраза. Първата беше, ако си спомняте, ние сме умрели спрямо греха. Втората важна фраза е: кръстихме се в Исус Христос. Неговата смърт стана моя смърт, неговия живот стана мой живот. И аз вече мога да живея с Бога. Християнинът не е човек, който вярва правилните неща и знае правилните неща и тия неща. Едно яйце така да излезе на главата на всеки един от нас, което да е християнското яйце на знание. Християнинът е човек, в който живее Господа. Сараснах се с Христос и не вече аз живея, а Христос живее в мене.
как можем да го опишем по-лесно? Присаждане на кожа. Нали знаете, хора като им изгори кожата, изимат от други части на тялото и присаждат кожа. И тая кожа става жива кожа, нищо, че е взета от друга част на тялото. И тя става кожа жива, не защото е точният цвят и точната шарка, а защото тая кожа получава живота си от организма, в който е сложена. Библията използва една фраза за тебе и за мене като християни, че ние сме присадени към Христос. Дори на края на тия стихове отново я използва. При присаждането ти правиш разрез, цепка в, примерно, ако е дърво, и след това слагаш клона, който искаш да вкараш вътре в тази рана, завиваш го с някакво тиксо и след това сока, живота на това дърво отива в клона. И не, че клона е голямата работа, а че той черпи живота си от това дърво. Та ти и аз, мили братко и сестро, нашия живот, нашата сила идва от това, че ние сме в Христа, в нашето кръщение. Кръстихме се в Исус Христос, кръстихме се в смъртта му. Продължава нататък стиха, затова чрез кръщението ние се погребахме с него, да участваме със смърт, така че както Христос бе възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в един нов живот. Обърнете внимание, че ние се кръщаваме да участваме в смърт, т.е. умираме за нашето старо естество, както Христос умря за нашите грехове. Обаче, коя е последната дума в този стих? Живот. Значи не умираме за старото естество и започваме да живеем за нещо ново. Отново нека прочетем текста. Затова чрез кръщението ние се погребахме с него да участваме в смърт, така че както Христос бе възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в един нов живот. Та, на християнина му е дадена привилегията да участва в смъртта на Христос и да живее новия живот, който е в Господа. Затова, чрез кръщението ние се погребахме с него, не само сме умрели, ами сме и погребани, един вид греха, ние сме мъртви за греха, нямаме вкус вече към греха, да участваме в смърт, така както Христос бе възкресен от мъртвите, чрез славата на Отца, така и ние да ходим в един нов живот. Апостол Исус казва, извинявайте, истина, истина ви казвам, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то се остава само, но ако умре, дава много плод. И това е момента, където става въпрос за нашето старо естество, моето аз. И тази вечер, мили братко и сестро, ти са разпънал ли си твоето старо естество на кръста на Христа? Той е умрял за всеки един твой грях. Ти казваш ли му, ако може Исусе за тоя и за тоя грях да не умираш, аз ще си ги взема обратно. Павел казва, не може това нещо да става. Не може, ти си нов човек. Ти си се съразпънал с Христос, за да можеш да живееш с Христос. И това трябва да е реалността на абсолютно всеки един от нас, мили брати и сестри. Ние имаме битка с греха, но е битка, която е битка на победител заради този, в който сме. Ние сме умрели за нашето си естество, за нашите си желания и живеем за Христа. Как трябва да звучи свидетелството на един християнин? Искам да ви прочита това и да ви попитам, вие може ли да припознаете вашето свидетелство, състоянието на вашия живот, дали е подобно на това. Поради голямата си милост, Господ ми изяви греховното ми състояние и своята святост. Аз бях съкрушен и смазан от вината на греха ми. Бог ми показа изхода, Неговия син, който умира за мене. Аз повярвах в Исус Христос и го приех за мой спасител. Сега имам радост и увереност,
като знам, че душата ми е спасена, аз съм Божие дете и греха ми е простен. И като знам, че греха ми е измит и изчистен, и че името ми е записано в книгата на живота, и че ще бъда в Божието присъствие в радост, аз вече страх от Божия гняв нямам. И още нещо, аз искам да ходя на църква, искам да слушам проповеди, искам да чета Библията, и като греша, вече нямам апетит към греха, не ми харесва. Всъщност, дори много по-малко греша от преди. Като даже ме е срам от греха и искам да го изповядам час по-скоро, да поискам прошка, да се махне петното от мене и спрях да правя нещата, които исках да правя. Когато повярвах истински, дойде в мене една утеха и една радост, че аз принадлежа на Бог и че Той ме държи в десницата си и че ме обича, че дойде в мене и дойде и желание да съм сред Божиите хора, а не да съм в леглото, пред компютъра или в градината. Дори и не бях чел стих, който да казва, че трябва да ходя на църква, нещо в мене се промени, спрях да псувам, искам да чета Библията, искам да се моля, искам да бъда сред Божиите хора, започнах да почитам родителите си и знаете ли, стана ми много добре, защото заповедта казва, за да ти е добре при всичките дни. Божието Слово стана живо и аз започнах да живея Божия живот. Възможно ли е това да бъде твоето свидетелство днес, мили братко и сестро? Ако не, призовавам ви, не дейте да отмахвате с лесна ръка. Това е много важно. Вече сме на дълбокото. Минахме шамандурите. Това е момента, където ние трябва да се научим да живеем за Бога. Той е направил всичко, което трябва да се направи. Ние сме умрели с Него. Сега трябва да се научим да живеем с Него в нашия си живот. Християнин е човек, който се е съединил с Христос чрез смърт за себе си. Умира моето его, за да може Христос да живее в мене. И това не е нещо ново. Искам да ви прочита в Стария Завет, Еремия 31 глава. Бог казва, аз ще положа закона си във вътрешностите им и ще го напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ и няма вече да учат всеки ближния си и всеки брат си да казват, познай Господа, защото те всички ще ме познават. От най-малкия до най-големия между тях, казва Господ, защото ще простя беззаконието им и греха няма да помня вече. Което означава, мили братя и сестри, че когато ти си новороден, в тебе няма да има мисъл, ами сега да греша, за да може Бог да прощава, Той нали е любов, в тебе ще има мисъл, Господи, как мога да бъда по-добър съпруг, работник, съпруга, баба, дядо, как, Господи, да те познавам повече и повече. Защо? Защото ти, мили братко и сестро, си умрял за старото аз. За греха ти си мъртъв. Греха вече не ти носи насладата. Греха вече ти носи срам. И когато се отцапаш, ти жадуваш час по-скоро да го изоставиш от живота си. Стих 5 казва, защото ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение, подобно на Неговото. Тук думата съединяваме точно в момента на присаждане. Задълбаваш дупка, вкарваш го, завиваш го и сока на това нещо дава живот на другото. И апостол Павел казва, ако си умрял с Христос, само тогава можеш да живееш. Ако си съединил чрез смърт като Неговата, задължително ще се съединиш с живот като Неговият. И тук идва и втория въпрос, който трябва да се зададеме. В нашия живот ние можем ли да кажем, че сме се съраснали с Христос? Знам, че го задавам втори път, но е много важен. Навлизаме на дълбокото. Умираме ли за нашето аз и живеем ли за Господа? Защото знаем, живота ни къде е скрит? Не е банковата сметка.
не е в имотите, не е в контактите, които имаме на телефона. Живота ми е скрит с Христос в Бога. И това е моята и твоята увереност, мили братко и сестро. Християнството, новорождението е най-прекрасното нещо, което може да се случи на един човек. И оттам започва освещението, и там започва красотата на живот по Бога. Да изучаваш, да живееш Божиите дълбочини. Когато Бог казва на Давид, търси лицето ми, спомните ли си Давид как продължаваше? Моето сърце ти каза, лицето ти ще търся Господи. Може ли това да бъде реално за вас? Тази вечер на всеки един от нас Господ казва, търсете лицето ми. Но за да стане това нещо, ние трябва да се съраспнем. Защото Божието лице няма да го търсим винаги иначе. Ще се търсим нашите интереси, ще има християнски хедонизъм. Щом го чувствам в сърцето си, значи така трябва да бъде. Или, Господи, каква е волята ти относно моя и твоя живот? И завършва апостола, като знаем това. Отново, обръщи ли внимание за старото естество, сарастване, старото естество, сарастване, като знаем, че нашето старо естество беше разпънато с него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. В смъртта на Христос, за твой и за моя грях, е унищожено нашето старо естество, апетита ни за греха. Затова Павел казва, не е само да се намокриш тук в басейна или на реката или където и да си. Нещо вътре в твоето сърце трябва да умре и това е егото ти. Остави го при кръста на Христос. Започни да живееш с Божията сила и с Божията благодат. И отново напомня, нашето старо естество бе разпънато с него, за да се унищожи тялото на греха, което не означава, че няма да спрем да грешим, защото вижте как продължава стиха, за да не робуваме вече на греха. Ще грешим, но няма да сме роби на греха. Греха няма да ни се услажда вече. Греха ще искаме час по-скоро, като съгрешиме, да го отмахнем от нас. Между другото, това е един от прекрасните Божии белези, които Той дава, дали връзката ни с Него е чиста. Ако ти вършиш грях и си напълно окей с този грях и нямаш никакъв проблем да го вършиш, съвестта ти е чиста и тия неща, и същевременно сядаш да четеш Словото и тия неща, и нещо вътре в тебе не помръдва да ти каже, че не е наред, може би не си умрял за старото аз. Не си се съраспнал с Христос. Това е момента, където всеки един ден ти и аз трябва да отидем пред кръста на Христа. Всяка сутрин ние трябва да умираме за себе си и да живеем за Бога. Защото без Божия живот няма начин ние да живеем като християни. Това е смисъл на тези стихове, които разглеждахме днеска, мили брати и сестри. Обърнете внимание, колко пъти умираш за стария, умираш за стария, мъртъв си за греха, сарастваш си с Христос и тия неща. Тук е вече дълбочината на християнския живот. Не спираме с глава 5, всички благословения, които имаме. Всички тия благословения, казва глава 6, 7 и 8, водят до смърт на азът ти и издигане на Христос в живота ти. Така че Христос става твоя живот и всичко твое. Господ да ни благослови. Знам, че е малко тежко слово, но Господ ни го е оставил. И Неговото желание да живеем за Него. Но няма как да живеем за Него, ако не сме умрели за себе си. И това става единствено и само чрез Исус Христос. Съраснав се с Христос. Ние по наши начин не можем да убием нито един от нашите греховни навици или неща. Абсурд е. Пробвали сме и като християни сме пробвали с нашите сили и не се е получавало. Единствено става, когато ние се, изгубим в Христа.
когато сме присъдени в Него и силата на нашето съществуване не е от това, че ние сме клон дебел един пръст, а силата на нашето съществуване е от това, че имаме сока на живота, който идва от Христос. Нашата лоза, нашата маслина, нашето абсолютно всичко. Та тази вечер, ако знаем, че имаме грях, в който живеем, нека да го представим пред Господа. И да кажем: Господи, аз умирам за този грях в Исус Христос. Помогни ми. И Господи, аз искам да живея с Христа. Помогни ми да не съм роб на греха. Нека това бъде първата ни молитва тази вечер, мили братя и сестри.